Здравейте, приятели! Искам да ви представя една песен, която може да ползвате за предстоящия празник Възкресение Христово. Ти си мощен, ти си силен. Не знам как се казва точно песента, но ето как звучи. От любов дойде за нас, умря на кръст, смирен и сам, отнесе ма и моя грях и възкръсна в славата. Верен си винаги, през бури и огън и беди, чрез твоята истина в мен живея днес, но свободен. Ти си мощен, ти си силен, грехът разчупи и спаси ме. И аз вярвам, Христос възкръсна, Исусе, ти си моя Бог. Ти си мощен, ти си силен, грехът разчупи и спаси ме. И аз вярвам, Христос възкръсна, Исусе, ти си моя Бог. Моя крепостка нара и надежда за света, и дойде и ме спаси, на кръст умря, се наплати. Ти си мощен, ти си силен, грехът разчупи и спаси ме. И аз вярвам, Христос възкръсна, Исусе, ти си моя Бог. Ти си мощен, ти си силен, грехът разчупи и спаси ме. И аз вярвам, Христос възкръсна, Исусе, ти си моя Бог. Господи, бъди издигнат, бъди издигнат, бъди издигнат. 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 Ти си мощен, ти си силен, грехът разчупи и спаси ме. И аз вярвам, Христос възкръсна, Исусе, ти си моя песента. Може да се свири по два начина. Аз ги комбинирам с разложено свирене с пръсти и с цели удари. С пръсти е последния начин. Имам двоен с безименния. Първа струна е пета. Първа, трета, втора, трета. После сменям.
Човече, аз даже не знам какво свири, защото го свири машинално. Значи, първа, трета, втора, трета. Се вижда добре. Басов с първа, трета, втора, трета. Другия вариант, който е по-лесен. Това е ритъмът силен къс удар. Силен къс удар. Дори само по този начин може да свирите цялата песен с... Съединяване. Като дабъл, ту-ту-туп, само че дабъл вето, само че завършващо надолу. Та-та-та. И куплета може да звучи по този начин. От любов дойде за нас. Пак се стоя ритъм. Силен слаб. Така че, репетирайте. Не е сложна песента. И надявам се да сте насърчени от текста на тая песен. За тая мощна победа, която Бог е осигурил за нас чрез смъртта на Исус на кръста. Грехът е разчупен в живота ни. Той е възкръсна и той е нашата праведност. Така че, имайте хубава събота, хора. И подготвяйки тази песен, нека да бъде наистина мощно свидетелство за хората, които ще дойдат, ще чуят за това кой е Исус и какво е направил за нас. Чао, до скоро!